Русе – град на свободния дух, град на разнолики култури и общности. Средище на интензивен живот от древността до днес. Мястото винаги е било важен кръстопът по суша и по вода. Открили са го още траките, а по-късно и римляните. Градът, наречен от тях Сексагинта Приста, пристанище на 60-те кораба, и днес е една от дунавските перли. Най-големият български град на река Дунав. Днес инвеститори от цял свят идват тук, защото община Русе е отличен партньор. Лесно и удобно е да се работи с връзки по сушата и реката и към Черно море. А само на 60 км е столицата на Румъния – Букурещ. Русе е град на младостта. Утвърден академичен център. Хиляди млади хора всяка година завършват един от най-престижните университети на България – Русенския Ангел Кънчев. Русе е град на културата и изкуствата. Родно място на единствения Нобелов лауреат с български корени Елиас Канети. Русе е град на забавлението и доброто настроение. Хиляди туристи идват заради многобройните забележителности и събития в града и близо до него. Едно от най-приятните неща е общуването с неповторимата дунавска природа. А русенската вечер е пълна с изненади и интересни срещи. През Русе в 19 и началото на 20 век в България навлизат европейските ценности и идеи. Емблема на града е прекрасната му архитектура от онова време. Съчетание от барок, модерн, неокласицизъм и сецесион. Лицето на един съвременен, европейски град. Град на свободния дух.